Я да видя, има ли оглозгани, изядени, олигавени, изсмукани. Няма такива. Не сме правили група отдавна, защото бяхме взети да правим държава. Да правим управление, да правим нещо, което хората очакваха след 4-те години хаос. Само, че той изобщо не се оценява. И разни партии и всички останали си помислиха, че могат на този голям гръб да се катерят. Само, че той голям, но хлъзга. Вчера, между другото, Мирчев ми пише едни SMS-и, изядеха те, погълнаха те, ликвидираха те, ГЕРБ изчезна, ново начало е всичко. Благодаря, Мирчев, не ни мисли. Защото Томислав Дончев ми зададе един много добър въпрос. А ние що не ходихме в Пазарджик? Защото Томислав знае какво ще стане. Не виждам защо ние трябва да бъдем параван на всичко, което се случва. Че Киселова, където види празник на роза, на ягода, на череша, на слива, на джанка, на маруля, заминава там да се показва, камо ли ако има матч, ако има нещо, волейбол, ако има, то е чудо! Полза някаква от вас, виждате ли да стоиме в такова правителство? Дал съм дума да стоя. Но ако стоиме, ще стоиме само формално. Повече ние кворум няма да им правим. Приятели, важно е да обобщим какво се случва. Ситуацията изглежда изключително специална, изключително напрегната, за мен е ефтин цирк. Още от същото успиват ни, къпят ни хлябки зрелища. Народният артист Бойко Борисов просто опитва да оцелее, имитирайки някакви действия. Какво се случва всъщност, според мен? Видимо отчаян и оплашен от погрома в Пазарджик, Борисов опитва да очисти хората на Пеевски във властта. Не случайно той е посочил двете мишени. Киселова, която е де-факто слугиня на Пеевски, Даниел Митов, МВР, превзето от Пеевски, което поставя чадър над купуването на гласове, над ромските макали, над фалшификацията, и Борисов целенасочено опитва да отстреля двете най-едри в момента специални попълнения в менажерията на Делян Пеевски, шефа на МВР, шефката на Народното събрание. Не случайно те бяха посочени персонално. Преформатирайки властта, Борисов разчита да инсталира на тези постове свои хора. За шефка на парламента вече е подготвена неговата отдавнашна фаворитка госпожа Рая Назарян. В МВР като нищо ще бъде катапултиран верен немо човек от типа на примерно Христо Терзийски или някой от бившите шефове на това медонство. Впрочем, няма лошо. Даниел Митов, известен като Къдравата Сю, е най-карикатурната експликация на неможачеството и на джендаризма в системата на репресивния ни апарат, може би откакто той съществува. Няма по-голям потрес от Даниел Митов начало на МВР, така че когато и по каквато и да е причина той бъде уволнен, винаги ще бъде справедливо. Така, това е първото. Борисов почиства от Пеевски. Второто. Борисов опитва да се почисти от образа на Славия в собствените си редици. В образа на изместения, в образа на новия Ахмед Доган. Той показва сила, а всъщност плаши гардите. Всички тези придворни, или поне голяма част от тях, които вчера тихомълком се подсмихваха на неговия етюд, всъщност са изкупени вече от Делян Пеевски. Късно е, либе за китка. Сети се в 6 без 5 да си оправя къщичка. Няма да стане. Кого плаши всъщност този проектопенсионер, отдавна пенсиониран от новия шеф на държавата Делян Пеевски?
Късно е. Късно е Борисов да праща всички тези марионетки по места в районите, за да, видите ли, да инспектирали колко е откъснато от живите телеса на ГЕРБ. Всичко е откъснато, има само кокали. Голи кокали има господин Борисов. Пеевски ви оглозгал. Всичко е взел. Всичко превзема, докато вие самодоволно тънете така в мантрата на старата си слава и в идеята, че сте приемливия човек за Брюксел и ЕНП. Няма такова нещо. Нашите партньори в кавички, а всъщност колонизатори, припознават за свой човек силния, онзи, който може да им предложи на тепсия цялата държава. Този човек в момента е Делян Пеевски. Така че, първо, почистване от Пеевски, второ, опит да се реабилитира в очите на своите. Няма да му се получи. Пеевски виртуозно отигра цирка на петата минута, като каза: окей, аз идвам да спасим положението, готов съм да вляза в кабинета. Айде да видим сега Борисов какво ще направи. Ще се навие ли да направи втори кабинет в това мнозинство с човек от Магнитски, санкциониран за гранде корупция и от САЩ или от Великобритания, или пък ще прояви твърдост, ще метне кърпата и ще отиде на избори. Положението е: Деляне, дай ми кърпата, ще да я хвърля аз. Няма как, няма изход. Борисов е в цугцванг. Ни така, ни така. Той се плаши да отиде на избори, въпреки че му се иска. Защо се плаши? Защото знае, че най-подготвен и единствен подготвен в момента за избори е Делян Пеевски. Парите са при него, прокуратурата е при него, полицията е при него, прекупвачите на гласове са негови, целият криминален апарат, цялата улица, такита, макита, всичко бачка за него. Такава е истината. Борисов е не готов за избори. Отиде ли на избори, Пазарджик 2 му е в кърпа, вързан и гарантиран. Така че, извода от всичко ви казваме: да не вярвате на този водевил, на този ефтин опит за изкупление и реабилитация. Борисов ще попищи и към понеделник, вторник отново ще наведе глава в името на стабилността, в името на еврозоната. Няма как сега да тласкаме държавата в ситуация на нестабилност. Ние сме отговорни политици и отново ще смалим партийното си его в името на националния просперитет. Очаквайте към понеделник, вторник да се случи именно това. Най-много да жертват горката Наталия Киселова, която вече няма да може да се снима с Гонзо на мачовете на националния отбор. Това ще е ефекта от цялата вчерашна операция. Благодаря ви за вниманието. Абонирайте се за нашия канал. Подкрепяйте свободното слово. То не остана вече. Много е малко. Полза някаква от вас виждате ли да стоиме в такова правителство? Дал съм дума да стоя. Но ако стоиме, ще стоиме само формално. Повече ние кворум няма да им правим.